Здравейте, аз съм Асен Драганов, а вие сте с Трибуна Man United и втори епизод на видеото, анализиращо силните и слабите страни на отбора ни този сезон, както кадрово, така и тактически. След като в първи епизод анализирахме кадровия потенциал на отборът и играта с топка, във втория ще наблегнем повече на аналитичните видеа за играта ни без топка и слабите ни страни на отбора тактически. Ще има любопитно сравнение на сегашният ни стил на игра с този на един от евентуалните ни нови менеджери и ще направя анализ на борбата ни за топ 4 и основните ни конкуренти за нея – Арсенал и Тотнам. Изгледайте видеото до края, защото привидно тази борба превес има Арсенал заради мачовете си по-малко, но само привидно. Здравейте! Съжалявам, че прекъсвам това видео. Искам само да ви обърна внимание, да ударите палец нагоре, да оставите коментар отдолу и да се абонирате за канала, ако сте нови тук. Така помагате на канала да се развива и това не ви коства абсолютно нищо. Също така, открийте ни във Facebook Трибуна Man United, последвайте ни в Instagram. Това е Гори-гори Man United и до скоро! В днешното видео специално за тези от вас, които изгледат цялото видео до края, ще има една специална добавка. Моля, гледайте видеото и вижте каква ще е тя. А за да постигне нашият канал превес на другите и да продължи да се развива, харесайте видеото, споделете го с приятели и го коментирайте. Въпросите, които то и първият епизод предлага, са много и ние определено се интересуваме от вашето мнение, което се надяваме да е изразено под коментарите на това видео. Ако сте пропуснали първият епизод на нашето видео, то може линк към него да намерите в горния десен ъгъл, а също така и в описанието на това видео. Също така последвайте ни във Facebook и Instagram, а за тези от вас, които искат да споделят интересни истории и мнения, имаме група Трибуна Man United. Сега обаче се насочваме към играта на отборът без топка. С назначаването на Рагник, който е смятан за бащата на пресата, всички очакваха нашият отбор да започне да пресира като Ливърпул. Това обаче не стана и причините са много. На първо място това е подборът на футболистите, подходящи за този стил. От анализът на кадровият ни потенциал се видя, че ние нямаме достатъчно нито като бройка, нито като качество футболисти за какъвто и да е стил, а какво остава за пресираш. След първите опити на Рагник в тази насока се видя, че отборът ни може да изкара не повече от 30 минути високо пресираш. Тази цифра се увеличи до 45 в мача с Сити, но всички видяхме цената, която трябваше да платим през второто полувреме. Това всичко води до извода, че ние нямаме и физическата подготовка да пресираме през по-голямата част от мача. Всичко това принуди Рагник да използва в повечето мачове среден блок, в който да се блокират евентуалните подавания в центъра на терена, който преминава в висок или в нисък, в зависимост от движението на топката. Нека обаче да разгледаме ротацията и движенията без топка, които съм забелязал. В видеото за играта на Манчестър Юнайтед без топка съм събрал в едно всичките характерни движения и ротации на отборът. Първо започваме от висока преса, в която отборът преминава в схема 4-4-2 или 4-2-2 в зависимост от разположението на противниковите играчи. Като нападателят ни и атакуващия халф атакуват централните защитници и вратарят, фланговите ни футболисти бековете на противниковият отбор, а двамата халфа подсигуряват центъра на терена. Когато топката достига до бекът на противника, отборът ни ротира в схема 4-3-3, където срещу положеният флангови футболист подсигурява центъра, а фланговият футболист от зоната, където е топката, централният ни нападател и атакуващия полузащитник
атакуващ играчът с топката и затварят евентуалните му близки възможности за подаване. Това обаче отваря възможност за подаване на другия фланг, където бекът на противниковият отбор е свободен. Тук съм показал и един от капаните, които всеки един отбор прави, оставяйки свободна опция за подаване към футболист, който е привидно сам, но съвсем скоро е атакуван от трима или четирима футболисти. Все пак обаче противниковият отбор успява да избягне тази преса и нашият отбор ротира в схема 4-2-3-1. Противниковият отбор обаче успява да организира атака между техния бек и крилото им, което е слезнало доста ниско, за да помага за изнасянето и е повлякло и нашия бек да го следва. Това оставя неговата зона свободна за влизането в нея на един от халфовете, който е последван от нашия халф, за да предотврати едно евентуално извеждащо подаване към него. При тази ситуация отборът ни е принуден да се върне и да ротира в среден блок 4-4-1-1. Когато обаче опасността е преминала и противниковият отбор връща топката назад към своята половина, тогава нашите футболисти възстановяват стандартната си подготовка и минават в схема 4-3-3. Противниковият отбор обаче минава в настъпление и отборът ни се принуждава да мине в малко по-прибран блок в схема 4-1-4-1. След като атакуването на противниковите футболисти не е спряно и те атакуват със все повече ситуации вратата ни, отборът ни преминава в нисък защитен блок 4-5-1. Това са всички характерни ротации и движения на отборът ни без топка, които аз съм забелязал, в зависимост от развитието на ситуацията и движението на топката в различните части на терена. След като разгледахме движението на отбора с топка, миналият епизод и без топка този, е време да покажем слабите страни на отборът ни тактически. Както всеки отбор, който се опитва да доминира с топка и да пресира без топка, така и при нашия слабостите са две. Първата е когато противниковият отбор отнеме топката от нашият, когато той е разположен за атака. А вторият е когато противниковият отбор излезе от нашата преса. Общото и на двете е, че отборът няма достатъчно футболисти, които да противодействат на създалата се ситуация, а в нашия отбор нямаме и подходящите футболисти. Когато има ситуация 3 на 3, 4 на 4 и така нататък и тя навлиза в последната ни третина, трябва защитаващите се футболисти да са бързи, силни един на един и добре подготвени тактически, а вратарят да е изнесен по-напред, за да пресича едно евентуално извеждащо подаване. Дали ние се справяме с това, може да прецените от допуснатите ни голове през този сезон. Подбрал съм една ситуация от мача с Тотнам, която съдържа всичките ни слабости от тактически до кадрови. Нека да я разгледаме. На това видео виждаме ситуация, в която противниковият отбор избягва нашата преса. Вижда се първо огромното разстояние между защитниците и халфовете, в което противниковият футболист получава топката и може да напредне и да потърси извеждащо подаване. И второ, отново огромно пространство между вратаря и защитниците, където изведеният футболист може да центрира. В един отбор, който иска да се бори за трофеи и отличия, тези разстояния между защита и халфовете трябва да са значително по-малко, както и между вратаря и защитата, за да може да пресича едни евентуални извеждащи подавания. Затова обаче трябва време, тренировки и някой друг нов футболист. Сега идва ред на така анонсираното сравнение. В него ще изразя лично мнение, стилът на кой от кандидатите ни за мениджъри е близък до този, който от няколко месеца практикува Радник, и не само стила, но и схемата на игра. Видяхме, че през краткия си престой при нас Радник смени няколко схеми на игра. Започна с 4-2-2-2,
след това анонсира и започна да налага 4-3-3 и от няколко месеца играе 4-2-3-1, преливащи в 4-3-3 и 4-2-2-2, в зависимост от резултатът и позицията на топката на терена. В различните фази, както разгледахме в анализите в тази и в предишната серия, отборът преминава в 4-5-1 в дълбок блок и 4-1-4-1 в среден. Сравнявайки всичките тези ротации и стилът на игра с евентуалните ни кандидати за нов менеджер, виждаме, че те са най-близки до играта на Аякс и стилът на Ерик Тен Хаг. Започваме от ротациите и преминаването от 4-3-3 до 4-2-3-1. Продължаваме с тези при изнасянето на топката и разположението на защитниците и дефанзивния халф при нея. И стигаме до разположението на играчите при нападение. В фаза защита отборите също използват едни и същи формации, преминаващи от 4-1-4-1. Има обаче и много разлики в ротациите при изграждането на атаките, но все пак общата картина от играта на Юнайтед при Рагник и Аякс при Тен Хаг е подобна и тя започна да се уеднаквява преди няколко месеца. Дали е случайно или Рагник подготвя отбората за Тен Хаг, вие преценете. Нека сега да анализираме борбата за топ 4 и основните претенденти на Юнайтед в нея. Това според мен са Арсенал и Тотнам и лично според мен битката ще бъде до самият край на сезона. След като разгледахме силните и слабите страни на нашия отбор, нека да кажем и няколко думи за Арсенал и Тотнам. Започваме с Арсенал. В Арсенал работата на Артета започна да дава резултати и отборът играе добре и прогресира във всеки матч. Той в Арсенал имаше сходен проблем като нашият и трябваше да се справи с лошо изграден отбор, в който имаше голям брой футболисти, които имаха повече самочувствие, отколкото го показваха в мачовете и тренировките. Отборът е напуснат от много футболисти, които бяха заменени от млади, перспективни и мотивирани футболисти. Мартинели, Йодегор, Емил Смитрол са само част от младежката революция на Арсенал, която се допълва от Джака и Партей, Лаказет, които са доста по-опитни. Имат един невероятно стабилен и комплексен вратар като Рамсдейл и стабилна защита и добри бекове. По всичко лечи, че те са много добре организиран и изграден отбор, дори по-добре и от нас. Както обаче се случва, най-силната страна е и най-големият слабост. Прекалено младият им отбор пуска с рибове, особено срещу топ отборите, и аз лично не съм сигурен, че ще издържат на тежките мачове до края в по-сгъстен цикъл. Преминаваме към Тотнам. След лутането и хаосът след Почетино, те най-накрая намериха правилния треньор. Това си личи и по резултатите, играта им и дори по пробяганото разстояние средно на мач, което се увеличило. В съставът им начат имена като Хари Кейн и Сон, които са едни от най-добрите футболисти. Също така имат националния вратар на Франция Уго Лорис. Продължаваме натам, като Кантех имат доста перспективни играчи като Кулушевски и Регион, стабилни като Дайер, Хьорберг и Бентакур. По всичко лечи, че лека по лека Конте започва да изгражда своята машина, но лично според мен другата година ще видим най-доброто от този отбор. Дори самият Конте каза, че няма човек, който да донесе резултати в Тотнам сега и веднага и че ще трябва време, за да може да се подобри менталитетът и самочувствието на самите футболисти. Точно този менталитет на клуба и на футболистите в него, според мен, е огромната пречка на Тотнам да са сред едни от най-добрите отбори в Англия и в света. И се надявам точно той и да ги препъне в борбата за топ 4. Сега да разгледаме и програмата на тримата основни фаворити за топ 4 – Манчестър Юнайтед, Арсенал и Тотнам. Манчестър Юнайтед играят с Лестър домакин, Евертън гост, Норич домакин, Ливърпул гост, Арсенал гост,
Бренфорд домакин, Брайтън гост, Челси домакин и Кристал Палас гост. От програмата е видно, че имаме три много тежки мача с Ливърпул, Арсенал и Челси. Особено тежки ще са с Арсенал и Ливърпул, защото са само през 4 дни от 19 до 23 април. И до някъде борбата ни за топ 4 ще бъде решена в тези мачове. Много е важно в този период да бъдем доста добри, доста съсредоточени и да вземем максимум от тези два тежки мача. В Англия обаче няма леки мачове и отборът ни трябва да подходи сериозно и към другите, към всеки един от тези 9 финала. Арсенал имат мачове с Кристал Палас гост, Брайтън домакин, Саутхемптън гост, Челси гост с нас домакинство, Уест Хем гост, Лидс домакин, Нюкасъл гост и Евертън домакин. Отделно от това имат отложен матч с Тотнам, за който все още няма дата. Това значи по-сгъстена програма и доста по-тежки матчове. Тотнам играят с Нюкасъл домакин, Астън Вилла гост, Брайтън домакин, Брентфорд гост, Лестър домакин, Ливърпул гост, Бърнли домакин, Норич гост и отложен матч с Арсенал. Значително по-лесна програма и ако борбата стигне до последните два матча, то те определено ще имат предимство. Нека обаче сега да разгледаме матчовете на Юнайтед, съответно с тези на Арсенал и Тотнам. Първо започваме с сравнението между нашият отбор и този на Арсенал. И двата отбора играят до края с Кристал Палас, Брайтън, Челси, Евертън и имат матч помежду си. Да приемем, че в тези матчове се справят еднакво добре и завършим наравно в директният двубой. Да видим обаче какво остава след това. Юнайтед имат домакинство на Лестър, домакинство на Норич, гостуване на Ливърпул, домакинство на Брентфорд. Арсенал имат гостуване на Саутхемптън, гостуване на Уест Хем, домакинство на Лидс, гостуване на Нюкасъл и матч с Тотнам като гост. Видно е, че от оставащите матчове, извън общите им, те са доста по-тежки на Арсенал, където няма отбор срещу който да са спокойни, че ще победат. От друга страна, ние имаме единствено тежък матч с Ливърпул и според мен предимството в оставащите матчове между Манчестър Юнайтед и Арсенал е на страната на Манчестър Юнайтед, въпреки повечето точки и отложените матчове, които имат Арсенал. Сега да сравним матчовете на Манчестър Юнайтед с Тотнам. И двата отбора играят с Лестър, Норич, Ливърпул, Арсенал, Брентфорд и Брайтън. Остават само три различни матча и те са на Манчестър Юнайтед с Евертън, Челси и Кристал Палас, а за Тотнам, Нюкасъл, Вила и Бърнли. Наглед Тотнам имат по-лесна програма от нас, а и от Арсенал и си мисля, че ако покажат постоянство, те ще са с най-голям шанс за топ 4. Все пак обаче аз се надявам менталитетът им да натежи и те да не успеят да се преборят за топ 4 и за място в Шампионска лига. Мога да обобщя на база на мачовете, които остават и на база на всичко горе споменато, че очаквам Манчестър Юнайтед до края да вземат 19 точки, което прави общ брой 69 точки. Тотнам да вземат 16 точки, което прави 67 точки. Арсенал да вземат 13 точки, което прави също около 67 точки. И което всичко това значи, че би трябвало да успеем да се преборим за четвъртото място. Надявам се сега, когато вече сме концентрирани само върху един турнир, да покажем най-доброто от себе си и да се гарантираме участие в Шампионска лига и следващия сезон. Дори обаче и да не успеем, това ще бъде допълнително време за новият ни треньор да изгради нов отбор и да се концентрира изцяло във Висшата лига другият сезон.
Сега идва ред и на така анонсираната специална добавка за всички от вас, които изгледаха това видео до край. Тя ще е за предстоящия матч, започват финалите, 9 имаме, първият от тях е срещу Лестър. След като анализирахме тактическата и кадровата възможност на нашия отбор, видяхме борбата за топ 4, сега е време да преминем и към матчовете, които започват през този уикенд. От тук до края на първенството няма да има почивка, остават да се изиграят между 9-10 мача, които ще решат много неща, ще решат шампиона, който нас лично не ни интересува, защото са много далече пред нас. Също така ще реши и тези, които са в топ 4. Първото ни предизвикателство в тази борба, в тези последни 9 финала за нас, е матчът с Лестър. Нека да видим какви ще са очакваните състави на двата отбора, поне лично според мен. В Манчестър Юнайтед имат контузии, леки контузии, Пол Погба и Рафаел Варан. Всичките индикации са, че те ще са готови до 2 април. Аз обаче не съм ги включил в днешния състав, защото не вярвам да се рискува след контузия да се пуснат. Може би ще са в разширения състав, може би ще са в групата, може би някой от тях да е титуляр, аз не мога да го предвидя това. Затова започвам с моя избран състав. На вратата Давид Дехея. Говорихме, че той е може би един от най-добрите ни футболисти. Ако не беше той на вратата, головете определено щяха да са доста повече. Може би щяхме да имаме най-много допуснати голове в цялата лига. Тъй като Рафаел Варан е контузен, няма как да не е негов заместник Виктор Линделев. Така че надявам се той да е готов след мачовете за националните отбори, да е подготвен на добро ниво и да се представи добре в този изключително важен матч с Лестър. Негов партньор, за наше съжаление на всички, Хари Магуайър. Очаквам тази почивка с националния отбор да му е подействала по-положително, да може поне психически да бъде по-добре подготвен до края на сезона, защото гледайки нашия състав, определено ще има мачове, които трябва да разчитаме на него. Левбек Алекс Телеш все още Шоу не е възвърнал своето желание, своя менталитет. Не вярвам и Рагник да го предпочете като титуляр. За мен Алекс Телеш с повече желание се показва по-добри мачове прави, така че лично моя избор е Алекс Телеш. Десен бек, Диого Далот, същата история както с Люк Шоу, Бисака в някаква летаргия, редува тук там е добри мачове, повечето са лоши, така че Диого Далот е абсолютно закономерен избор. Дефензивен халф, според мен ще е Скот Мактомине, нямаме по-добър, не знам дали имаме и друг дефензивен халф. Започваме с втория до него, Фред, коментирахме преди това в епизода, най-силният му сезон, значително по-напред изнесен, значително по-полезен. Аз лично предпочитам него пред тромавият и мързелив, ако мога така да го кажа, Погба. Атакуваш полузащитник без абсолютно никакво съмнение, Бруно Фернандеш. Започваме с фланговите нападатели, от лево Джейдън Санчо. Не влиза във форма, виждаме какви мачове. Последния матч не игра на най-високо ниво, но събраха много мачове. Сега се надявам след почивката да е по-свеж и да покаже отново това, което може. На десният фланг на нападението Антони Еланга. Изключително съм доволен от това младо момче. Развива се, трупа самочувствие и определено заслужава титулярно място. И завършване с централният ни нападател, който е Кристиано Роналдо. Както стана въпрос и в видеото, нямаме друг такъв централен нападател. В момента добър, лош, харесван, оплюван,
Това е, надявам се, в остатъка от мачовете, когато са само по един в повечето пъти на седмица, той да покаже неговата огромна класа и да вкарва тези голове, които не трябват, за да печелим точки, които да ни осигурят топ 4. Преминавам сега към отборът на Лестър. Изключително много контузени футболисти. Това е основното, което доведе до громогласването на Лестър, ако мога така да се каже, от претендент за топ 4. На 10-то место са в момента Джейми Варди, Майк О'Браутън, Уеси Фонфана, Адемола Лукман, Райан Бертранд и Уилфред Нинди са контузените, като Бертранд и Нинди със сигурност пропускат мача. Най-вероятно Лукман и Фофана ще са готови, а за Варди и О'Брайтън по принцип датата за възстановяването им е 2 април. Не вярвам аз обаче, след особено Джейми Варди са толкова тежка контузия да е титуляр. Затова не съм ги включил в моите избранници за този мач на Лестър. Различни схеми играят, не мога да прогнозирам. Те са строго съобразени с наличните им играчи. Все пак последния мач победиха с 2-1. Използваха схема 4-3-2-1. От моят отбор съм го подредил в същата схема. На вратата Каспер Шмайхел, синът на нашата легенда, все повече и повече започва да се доближава до класата на баща си. Изключително добър, опитен вече вратар. Продължаваме с левият защитник Тимати Кастан, централен защитник Чаглар Союнджу. Турският национал не прави може би най-добрият си сезон, но все пак остава един от стабилните защитници. Негов партньор ще е Даниел Амарти. Знаем, че той не е защитник, той е халф, преквалифициран в защитник. Справя се добре, надявам се срещу нас да не се справи добре. Но да видим, десен защитник Рикардо Перейра. И той, както и Чаглар, са далече от класата, която показваха миналата година. Все пак той лекуваше дълго време контузия. Започва лека по лека да възвръща формата си. Аз лично се надявам да не е в най-добрата срещу нас. Започваме с тримата халфове. Кирнан Дюсбери Хол е единият. Видяхме след като беше върнат от нам колко добре играе Дюсбери Хол. Не сменявам титуляр, независимо дали има контузени, дали няма. Долу добре се представя, един много добър полузащитник. До него Нампали Менди също така прави така, че контузията на Нинди да не се усеща. Предполагам, че ще има голяма конкуренция между двамата, когато и двамата са готови. Изключително качествен дефанзивен халф. Третият е Юри Тилеманс. Много добър, много качествен футболист, който е в края на своя договор. Отказва да подпише нов договор и според мен много добра опция дори за нашия отбор. Дава сигурност, добре и с топка в крака, и физически, движи се. За мен е един от най-добрите халфове във висшата лига. Минаваме за двамата зад нападателя. Единият е Джеймс Мадисън. Определено има и при него регрес. Не е този Мадисън, който си го спомняме преди години, който дори се говореше, че трябва да е в нашия отбор да играе. Сега е доста далече от тази негова форма. Все пак един от добрите футболисти във висшата лига. Негов партньор е Харви Парнс, изключително талантлив футболист. При него многото контузии му попречиха да развие потенциала си. Все пак лично според мен това е един от най-опасните, ако даже мога да кажа и най-опасният футболист в предни позиции на Лестър.
нападател Келечи и Хеначо. След толкова много контузии и Хеначо е нормалният избор. Знаеме, той премина през Манчестър Сити, един добър нападател, беше много перспективен, така и не се разви, но да видим какво ще покаже в нас. Това беше съставът на двата отбора. Нека сега да разгледаме играта на Лестър в различните фази, с топка и без топка. Започваме първо без топка. Без топка, зависимост от разположението на терена и пресата, която искат да упражняват, те ротират в схеми от 4-2-2-2 през 4-4-2 до 4-5-1, а в дълбок блок дори и в 5-4-1. С топка играта им е доста директна и бърза, и особено срещу по-силните отбори се опитват да използват максимално добре свободните пространства. По някой път изнасят с трима защитници, по някой път с двама, в зависимост от ситуацията. Много разнообразен, много ротираш, много добре тактически подготвен отбор, с който в никакъв случай няма да ни бъде лесно. Започват да се връщат един по един неговите основни футболисти и аз очаквам да стане един наистина хубав матч, в който, разбира се, ние да излезем победители. В този и в предишният епизод за рангники за Манчестър Юнайтед ние разгледахме кадровият потенциал на отбора, с който разполагаме в момента. Тактиката на отбора с топка и без топка сега, която е при Рагник. Също така тази тактика съобразена с стилът на един от кандидатите ни за менеджер и най-подходяща за него. На финал направихме обзори на предстоящият матч с Лестър, който в никакъв случай няма да е лесен. Надявам се всичко това да ви е харесало. Надявам се да съм бил пределно изчерпателен, да съм обхванал абсолютно всички теми, които са ви интересували. От вас се надявам да изразите вашето мнение на коментарите под видеото. Също така се надявам да го харесате, да се абонирате за канала, да натиснете камбанката, за да получавате нашите видеа първи. Последвайте ни в Facebook и Instagram. За всички от вас, които искат да добавят истории, интересни събития или интересни случки, има група Трибуна Man United, в която вие единствено вие сте тези, които публикуват. Това беше всичко за днес от нас. До нови срещи и гори, гори Man United!